Което са ми поискали, всичко сме дали. И считам, че голяма глупост. Недоглеждане, тук трябва да уволниш хора. Те, които са допуснали това с униформата. От всичко, което казват, в това имат право. Тук сте ми дали една справка, че 10 милиона трябва да възстановим справедливостта, защото той е друга глупост. Им, готови са им зимните униформи. Сирич трябва да карат от октомври нататък трябва да излезат сега и да им кажат, бъдете рахат, като за студише сте добре, ще ви облечеме. Нали, то звучи смешно. И тук ние трябва една да се поправим. Имаш 10 милиона, незабавно им ги раздай, стига закона да позволява. Виж как може да стане, незабавно им ги раздай за летни униформи в пари. Началниците да видят, за да може сутрин, като ги подредите, все пак да имат щогоде еднакъв вид и незабавно да им се изплатат парите, а нещо от синдикатите се казали. Това Господ ми е свидетел, първата ми среща преди месец и половина с двамата беше на тая тема. Им казах, искам да облека, да ги приготвим и правителството да покаже отношение към полицаите. И вие се мотахте, за да мога сега синдикати да ти кажат, под натиск го направи. Месец и половина се занимавам с това. Милиарди изплатихме за 10 или 15 или 20 милиона. Не искам въобще да стават дума. Искам всеки да прегледа. С по един документ да съкратиме. Това са 26 милиона часа. Харчат хората да се редат по опашки. А служете 10 лева да ни един час, за какви пари става прозгуби държава. Така че в тази административна тежест тук няма компромис да се прави. Пишете в тефтерите, отивате и това го... Всеки ден искам директорите да отиват на по едно гише произволно. В време, което както Маринов, Терзийски, ги пращам, в време, което не ги очакват. Знаеш, какво става след... Паралелно с това, пращаме хора в кафетата около КАТ. Нарочно те, като мечка на Витушка излизат, да ги видят и в кафетата става ужас. Всичките лобисти, прекупвачи, те, които взимат по 200 лева, за да изкарат на човека документ, върла корупция, почват на Минка, Цецка, Пепи, тея двамата са от двора. Това трябва да го правите вие, директорите, и за това, това ми е работа. По битовата престъпност. Назначаваме хора така, както сме поели ангажимент, но от справките, които и вчера в неделя и с Радев и с Маринов много часа работихме, колко патрула, колко бензин, колко нафта, колко километра на денонощие, всичко това сме го анализирали, може би някои от вас сте работили по тези справки да дойдат при нас. И стигнах до извода, че не трябва да има лимит. Разбира се, да не се мине в другата крайност да почнете да крадете бензина и нафтата.